Днес избирам карбонара. Обичам карбонара. Малко, но вкусни продукти и лесно приготвяне. Започваме с печения черен пипер на тиган, чукваме го на едро в хаванче. Пръхкавото и деликатно гуанчале или свински бузи запържваме до златисто и отделяме настрани. Сосът е с пекорино романо, известното римско овче сирене, настъргано на ситно. Добавяме жълтъците и ароматния черен пипер. Водата е кипнала, посоляваме и слагаме спагетите. На водна баня разбъркваме яйчения сос, като добавяме малко от водата за варене. Спагетите са сварени алденте и бързо ги минаваме в мазнината на гуанчалето. Накрая смесваме пастата с яйчения сос, като разбъркваме бързо. Сервираме, като поръсваме с парченцата гуанчале и настъргано пекорино романо.